Здравейте, скъпи бета зрители! Тук сме с Веско от фирма Сайт, с когото, освен да играем шах, запълвайки свободното си време, ще организираме и един цикъл скилшеринги през следващите 2 месеца. Но все пак, нека Веско каже с какво се занимава. Веско, здрасти! Кажи, какво правите, освен че организираме скилшеринги и играем шах? Може да включим и една табла, която от време на време играем, тенисна маса, но най-вече сме тук. Основната ни цел е създаването на сайт и предоставянето на информационни услуги за Американския конгрес. Тоест сайт не е просто един уебсайт, така да го кажем. Да, нали, не е само един обикновен уебсайт, който уебсайт все пак е фронтовата част на целият продукт. Имаме си доста и бекенд комуникация, бекенд процесинг, но да, това е, което се занимаваме и това е стъпката и причината, поради която да сме тук в Бета Хаус и да сме част от бета семейството. Вие сте тук вече половин година. Какво се промени за това време? Как ви подейства coworking средата? По какъв начин ви повлия? Половин година, да. Кога мина половин година? Много добре ни подейства. Всъщност, идването ни тук в Бета Хаус е точно на място. И дори още в началото беше един много добър ход от наша страна. Офисът от този coworking space е много така продуктивен, създава ти връзки, социални контакти, срещаш се с много експерти, всеки е разнообразен, който ти помага с различен knowledge, с различен experience, което малко или много благодействува върху развитието на твоя стартъп и твоя продукт. И можеш да черпиш, така да се каже, съвети и опити и винаги да намериш нужния съвет от точните хора. Аз се чуда сега кой ще е следващия ход. Не мога да го измисля. Затова ще питам за скилшерингите. Друго нещо, което с теб и заедно с Марто Бодикянов, един наш друг обитател, който беше един от първите Member of the Week преди повече от половин година. Правим скилшеринги. Твоята тема ще е Scrum в един цикъл от събития на тема Project Management. Какво ще ни кажеш по този метод на менажиране на един проект? Скръмът е доста нов, сравнително нов и актуален метод, който е много такъв продуктивен. Както споменахме предходния път, той е еволюция от много под почелата на девелоперите, на програмистите и на QA тестерите. И се надявам искрено много начинът, по който ние използваме Scrum да предоставяме този нашия скил шеринг и да можем да бъдем полезни към всички останали членове на Beta House и на всеки, който е заинтересован. Благодаря ти за това интервю. Аз също благодаря за поканата и за честа, която ми е отдадена. Между другото да споделя в скилшеринга, което не е малко. Честа да споделяш своя опит ще можеш да имаш в началото на април. Преди това ще има още 2 скилшеринга на тема Принсто и Камбан от Марто Бодикянов и още един сертифициран лектор в областта на Project Management. До тогава. Да, до тогава заповядайте.